Гледате следобедния блок на канал 3, студио 3 с Кристиана Стефанова и Даниил Михайлов. Тук сме във времето до 18. Сега обещано по тема годишнина на Българското пещерно дружество. 85 години навършва тази година Българското пещерно дружество, с което се поставя началото на организацията спелеология и пещерно дело в България. По темата ще си говорим с спелеолога Алексей Жалов, който е при нас. Здравейте и добре дошли. Добре заварили. Какво се промени за тези 85 години? Какво беше в началото и какво е положението сега? На съжаление, аз не мога да говоря изцяло за началото, но и не съм свидетел. Но пък съм свидетел на половината от тези години, които са минали, защото се занимавам с пещерно дело от дете, говоря на моя Войчо, повече от 43 години. Началото е достъпно в многото документи, които са известни за дейността на пещерното дружество. Началото е едно време на много голям ентусиазъм. Както винаги, пионерите са и първопроходците, хора, които са давали абсолютно всичко от себе си, изцедили се до край, за да проучват българските пещери, като си има предвид, че това става 29-та година. И това, което правим днес, тогава е било в пъти по-трудно, защото техническите средства и всичко, което пещерняк си служи, за да влиза под земята, е било по-различно. Примерно газената лампа, сега ползваме модерни LED осветления, които дават осветление над 900 000 лумена, карбидната лампа, дървената стълба, по която те са се спускали надолу, конопените въжета отстъпват място на въжета, които издържат 2400 кг. И ред такива технически улеснения, да не говоря за облеклото, което в момента е такова, че може да предпази и пещерняка от всякакви въздействия на тази подземна среда, която не е много дружелюбна към човека, който изследва пещерите. Това са част от нещата, които са различни. Това, което е почти едно и също, казвам почти, това е Колумбовското, или това е желанието на човека да види какво става зад завесата. Какво се крие в този тайствен, непрогледен мрак, който тогава се смятали, че е път към отвъдното. Тази неизвестност, всички тези интересни истории, които примамват човека и неговото любопитство да види какво там се случва, има ли съкровища, има ли разни... А има ли наистина? Мен са ми задавали този въпрос много пъти. Даже съм мисля, че занимавам целенасочено с пещери, за да търся съкровища. Искам да кажа съвсем откровено, че до сега аз не съм намирал. Предполагам, че откривате други съкровища в пещерите, които да, не са във вида на материалните точно съкровища. Точно така, ако говорим алегорично, това е точно така. Защото всяко ново откритие, това е едно малко географско откритие, защото пещерите останаха последната част от планетата, която не е така опозната. Ето нашите така събрати алпинистите, да, ето върха, той е пред нас, той е обозрим. Разбира се, трудностите за изкачването са налични, но това е една цяло, която тя е зрима. Вървиш в планината, пред тебе се отваря една пещера, взе някаква пропаст, хвърляш камък, хвърля Боже, там пада камъка някъде в неизвестното, веднага това приковава твоето любопитство и веднага поражда един стремеж да видиш за какво става дума. И започват вече така
съответните приготовления, вързват се въжета, спускаш се, картографираш. Някои от нас, които са посветени на науката, търсят там пещерни животни, археолозите, останки от нашите прадеди и разбира се ги намират. Аз допускам, че публиката знае, а и вие вероятно, че за сега в българската пещера Козарника или Сухи печ край село Орешец са открити за сега най-старите останки от, от култура, човешка култура в Европа. 1 милион 700 хиляди години. Ето, това е... А какво представляват те? Скални рисунки ли са? Не. Скални рисунки имаме само в Магурата на този етап. Става дума за камъни уреди на труда от старокаменната епоха, които са датирани от 1 милион 700 хиляди години, което в пъти измества представите за заселването на Европа, защото скоро се счита си, че това е станало през Гибралтар. А сега тези находки, в резултат на многогодишни изследвания в тези пещера от международни екипи, а и други на територията на България вече известнат представите и вероятно, но казват, че става, заселването е станало през Босфора, който на времето не е съществувало, между другото. Ако изключим този романтичен поглед над спелеологията и влезем в една сурова действителност, в която цялата ни страна живее, какви са най-големите проблеми сега, 85 години след началото? И следващия въпрос е за новото Министерство на туризма, понеже спелеологията е част от това министерство. Очаквате ли нещо от тях? Проблемите. Сега първо трябва да кажа, че пещерянството е хоби. И всяко хоби човек трябва да вади от джоба и да финансира своето удоволствие да прави едно или друго. Дали ще кара ски, дали ще занимава с велотуризъм и други такива екстремни спортове, а даже и не е, ако щете, нумизматика, мърколюбителство и така нататък. И проблемът по принцип е доколко държавата, по принцип, и не само държавата, а и обществото като цяло, не само чрез държавата, а чрез съответните там нормотворчество и закони, стимулира развитието на едно или друго хоби. Това е принципен въпрос, който се отнася и до пещерничеството. Сега има обаче няколко ползи от всяко хоби. Има, по-точно не няколко, различни ползи. Защото докато задоволяваш една потребност да събираш марки, изследването на пещерите не е точно така, защото там правиш открития, допринасяш нещо за науката, волю или неволю. А да не говорим за това, че отвличаш в кавички младите хора от неща, които не са най-здравословни, да не кажа друго нещо. Създаваш им едни навици за общуване с природата и така нататък, да не влизам в детайла на нещата. И тук допускам, че едни такива дейности, които носят повече полза, отколкото да задоволяват един лично твой интерес, би трябвало да бъдат стимулирани по някакъв начин. Не съм убеден, че това се прави в достатъчен степен в нашата страна. И даже с риска да ме обвинят в, как да се изразя, носталгия за някакво от минало време, в моите така първи стъпки и младини нещата бяха малко по-различни. За Министерството на туризма мога да говоря много. Аз дълги години работех в Федерацията по пещерно дело, което беше структурно на Български туристически съюз, който в момента формално се занимава с развитието на пещерния туризъм. Първо да започнем от там, имаме ли нужда от това министерство? Трудно ми е да отговоря, защо пък не.
Мисля, че трябва да има структура, която целенасочено да се занимава с развитието на туризма, като една възможност в България туризма да бъде една съществена част от икономиката, защото туризма е равнозначен на икономиката, ако говорим за пещери, не 100%, 1000%, и да създава вътрешен продукт. Нали? И създава и работни места. Така че, ако гледаме от тази гледна точка, трябва целенасочена грижа, а не тази, как да го нарека, управление или администрация да бъде част от някакво друго ведомство. Тоест даваме един висок кредит на доверие на министерството, пък се надявам така, да гледам, като визирам нещата, свързани с това, което аз познавам. Да, да. Искам да ви чакай кажа... някой на телефона, нека да го чуем. Здравейте. Слушаме ви. Вашия събеседник каза, че го налегнал носталгия по отминали времена. Защо пък да е носталгия по отминали времена? Еми, ако се заровим в тези пещери, може би ще намерим нещо от времето на Ханко брат. Тогава те и доста по-отдавна, как се разбрахме. Да, но нима праше ни не е същото. Ето сега Коврат. Откъде е нашият боксьор се казва Коврат? Коврат Пулев. 21 век. Значи всичко върви както си трябва. Едно времешно, сегашно, по-сегашно, ето и сегашно във наши дни. Коврат Пулев, пък сега ще видите Коврат Пулев колко е велик. Нали, нашият прав български хан тогавашен, сега в наши дни, пък как ще разбажи този рунка. Чакаме с нетърпение всички тази среща и да видим, сигурни сме в това. Благодарим. Казахте, че спелеологът е откривател. Кое е вашето най-голямо откритие и най-голяма гордост в този ред на мисли? Историята е много дълга, не мога да ги степенувам. Имам няколко така неща, с които се силно казано гордея, които съм направил. Някои, които от тях много рискови. Да кажем, да се гмурнеш в един пещерен сифон в неизвестното и да излизаки от другата страна, да откриеш, че има още няколко стоти метра пещера и в един миг тя от една пещерица, която около половин километър, да стане километър и 200-300. Това е, нещо ми се случи преди много години. 78 година мисля, че беше това нещо. Ето един пример за едно нещо, което аз така си използвам, си спомням така с голямо удоволствие. Но има и други открития. С клуба, в който членувам, Хилектит София, открихме преди година, няколко години, пещерата, като кръстихме с поетичното име Говора на водата. И просто в една незрачна дупка, в едно дере, съвсем случайно погледнахме и чухме много силен шум на вода. Погледнахме навътре, оказа се една пукнатина, хоризонтална, някъде около метър и половина широка, но около 50 см висока, като не можеш да се промушиш. Понеже времето ни приключва, ще ни разкажете за други ваши открития. Носите ни вашата последна книга, да, буквално с едно изречение за нея. Да, съжалявам. Специално вие, а допускам, че и хората, които проявяват интерес към пещернячеството, може да намерите отговор на някои от тези въпроси в тази книга. Това е последната ми книга, Светлината на мрака, която е втората ми мемуарна книга, където има много данни въобще за моите преживявания и емоции, за пещернячеството като цяло, какво крие то, за пещерняците въобще, за техните постижения в и извън България и така нататък. Светлината на мрака. Светлината на мрака, да, може да се намери за сега в няколко места, но най-сигурно е в музея Земята и хората, книжарницата. Аз лично, понеже за втори път съм ваш гост и сте ми много симпатични, без комплименти, подарявам на екипа с автограф. Много ви благодарим. Заповядайте. Много ви благодарим. Ако нещо възбуди вашето любопитство, пак ще ни дойдете на гости. Благодарим ви много. Студио 3 продължава. След новините с Гергана Добрева се виждаме. Ето и останалите теми, които предстоят.
Студио 3 остава да видите. Каква е ролята на бащите в отглеждането на децата и кога е моментът да се включат активно във възпитанието им? Малки съвети за пораснали момчета в минутите за психологическа консултация. Ще влязат ли задочните репортажи от България на Георги Марков в учебната програма? Как приемат идеята на депутатите, учителите по литература и история? Поп-певицата Сани Алекса разкрива малките женски тайни в рубриката Лица. За красотата, суетата и визията на артиста и за новите проекти на музикалната сцена. Разговор по-женски направо от гримьорната. Как започнаха скандалите в парламента и кой не спазва партийния ред? Какви са санкциите за непослушните депутати и ще постигнат ли единство в многообразието от мнения? Темите в предаването коментирайте и в страницата ни във Facebook. Студио 3. Всеки делник. Точно в 3 по канал 3.